Неделен вид да няма хора, не ми се вярваш. Ема то колко часа е? Тя ще затвори. Не знам колко. Гледайте, няма жив човек в Итаролът. Това може и да е късно вече, не знам колко е часа. Еба то всичко е затворило вече. Абе не е много късно, 9 часа и хората тук до 10 работи нагоре, до 11. Хубаво е, ма 9 часа нормалните хора спят вече. Бе, глуп. Там има игри, това, ама... А това е киното, Cinebox. Ами да, там има кино. Има такова боулинг. Там има зимна парзалка. Говорим ли сте да са парзали? Не. Ти парзалил ли си? Ами аз мисля да съм. Така, това е моя банкомат. Вие къде сте в Сантандери? Ай, вон.